Оп! Браво! Подсечка му ударя на бе. Така, ели отгоре. Долу под ръката и взима. Ей! Ей! Вау! Браво! Оп! Събаре! Браво! Окей! Закачане! Оп! Успей! Айде, давай се! Айде! Браво! Внимавай! Излизай навън! Претаркаля се навън! Ще загубиш една точка, ама няма да бият. Дигай горе! Браво! Ставай белезници и напред. Така. Стойка не може. Така. Браво. Кай стежи. Така. Настрой. Така. Браво. Сото гари сега направи. Айде дай. Така. Браво. Така, айде събарай. Ето къде си. Оп, браво! Браво!